Здравейте! Вие отново сте с Вечната музика. Аз съм Марио Николов. Неведнъж с нашите гости сме си говорили за прекрасното чувство от добре свършената работа. И колкото то да е еднакво, за всеки е съвсем различно. Продължаваме да питаме нашите гости за това. Ето кои са те. В предаването ще видите Ана Дамянова и Свилен Симеонов, успешният тандем. Джаз формация София. Симеон Пиронков, баща и син, и истинската апология на Сократ. Симфонията София е оркестърът, който събира в тандем следващите ни гости и те работят с любов и всеотдайност. За трудностите и успехите ще разговаряме с Ана Дамянова, директор на Общинския културен институт Надежда София и диригентът Свилен Симеонов. Здравейте! Радвам се, че сте наши гости. Здравей! Здравейте! Аз също много се радвам, че съм тука за първи път във вашето предаване, което го гледам почти всяка събота, когато имам възможност за класическа музика и за джаз. Често в нашето предаване гостуват творчески тандеми. Сега сте творческо-менеджерски екип. Успешен менеджерски екип по резултатите, които се виждат от вашата работа. Какво ще кажете? Как се сработвате? Аз съм вече втори мандат директор на Общински културен институт Надежда към Столична община. С маестро Симеонов много добре се разбираме и много добре работим във всяко едно отношение. В тази връзка искам да запитам, разкажете малко повече за вашия културен дом. Нашия културен институт е създаден много отдавна, но като Общински културен институт Надежда е от 2001 година. Изключително развитие, мога да кажа, има от тогава. Преди е имало доста състави. Софийски духов оркестър е бил там, софийски солисти, сега са останали само джаз формация София и симфонията със София с госта маестро Свилен Симеонов. Може да е симфонията София, но в чужбина, като отидам по турнета, ни смятат като един голям симфоничен оркестър. Разкажете ето за това искам да, разкажете да за вашите гостувания. Нашите зрители ще бъде интересно. Вие съвсем наскоро гостувахте. Къде? Да, ни бяхме на новогодишно турне в Италия. Десетина градове посетихме там с много голям успех, много красиви зали. Бяхме посрещнати изключително добре. Изпълнявахме две програми. Едната беше с... Едната беше Щраус, типично новогодишна, а другата е посветена на 250 години от рождението на Бетовен. Изключителни професионалисти в симфонията София. Изключителен професионален успех имахме. Наистина, всякъде телевизиите, ревютата, рецензиите, които да, госпожа Дамянова да, носи. Отзивите в пресъка бяха изключително. Да, такъв оркестър и искат да ни поканят покани пак. Покани нови дойдоха. Сега не предстои изключително важни зали на 2 и на 3 март. Къде Виктория Хол. Виктория Хол, Женева. На 3 в Берн.
предстои да правим, нека госпожа Дамянова да каже. Да, предстои да правим поредните записи с какво направихте? Ами правихме Шопен втори. Шопен, да. Шопен втори и Бетовен 4. А сега не предстои да правим Бетовен втори и Брамс първа. Брамс първи концерт за пиано. За пиано с Перенцово. Просто наемат ни, за да правите записи. Да, наемат ни, за да правим записи. Наемат ни, за да участваме в такива новогодишни и други фестивали. Турнета, концерти, всичко е платено от контрагента. Да. Всичко, абсолютно. За нас е само удоволствието, рекламата, диска, който става, спомените, рецензиите, афишите, програмите, записите. Нашето предаване е за класика и джаз. Вие знаете това? Да. Имате и джаз формация. Да. Какво ще ни разкажете за нея? Ами, това е другия силен състав на Софийска сцена, мога да кажа. Участва в цялата лятна програма на Столична община. По градинки, по всякакви открити пространства. Мероприятия, да. За да могат всички столичани и гости на столицата да се насладят на тази музика. Наричаме джаз формация София, но те изпълняват абсолютно всичко, което е необходимо, за да задоволят потребностите на хората. От всяка възраст, от всеки социален слой. Джаз формацията, за която говориш, е известна не само в София, но и в цяла България, дори в близките около нам държави, защото няма месец, който да не гостуваме по 2-3-4 пъти на сцената на някой извън столичен културен институт, опера, филхармония или читалище, или културен дом, съвместно с симфонията или с Видин, симфонията Видин, или с Бургас, или с Варна. Да. Използвайки оркестрите, джаз формацията изпълнява един от проектите, които съм аранжирал преди 3-4 години, Абамания, или Симфони Рока, или Куинтопия. И става симбиоза между, всъщност, случая джаз формация, която е рок-групата, и симфоничния оркестър, изпълнявайки един от тези проекти, за които говорих. И публиката се радва, идва с удоволствие на концерти, и след това идва и на класическа програма само. София е на вече над 35 години. Аз лично съм част от нея от 4 години, като съм гордо смея да заявя първия вокалист на джаз формация София. Преди мен са били изцяло инструментална формация. Какви инструменти включва? Най-вече в началото си основателят Райчо Иванов на тромпет. Синтезатори, един човек, пиано, бас, китара, електрическа китара и барабани. Изнасяме концерти на много места в столицата и извън нея, като се опитваме винаги да достигнем до колкото се може повече хора. Имаме срещи с младите хора, с деца от детски градини, от училища и така нататък. Правим образователни концерти и изобщо се занимаваме с разпространяването на нашата музика в столицата и извън. Имаме често концерти с
популярни български имена. Скоро направихме коледен концерт с Милица Гладнишка и Аделина Кънева, също така с студенти от класа на Адриана Бенова от Музикалната академия. Въобще един голям културен процес кипи при нас. Вече джаз формация София има над 10 албума зад гърба си. Като за 30-та годишнина направихме специално издание, специален албум. Сега предстои скоро да издадем вече записания. В момента обработващ се нов албум с изцяло авторска музика, изобщо действаме. Everything you got, and it don't mean a thing. All you got to do is sing. Do I, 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 do I. Да очакват вашите почитатели в близко бъдеще? Нашите почитатели могат да очакват винаги да бъдат изненадани, да заповядат на нашите концерти, защото всеки един е с различна тематика, с различна музика дори. Понякога правим джаз аранжименти на поп-парчета, понякога свирим джаз стандарти в модерни варианти. Въобще трябва да следят изцяло нашите участия, за да дойдат да видят разнообразието, което можем да им предложим, и куповане хубавата музика. В един културен институт обединени две значими формации. Да. Трудно ли е чисто организационно? Как се справяте? Ами отначало беше трудничко. Но сега вече е доста по-лесно. Трябва ли един директор да работи с така желязна ръка в мека ръкавица облечена? Точно така, както сме ние водолеите. Желязна ръка в мека ръкавица. Успявате. В кадифена. Успявате. Еми, успявам. Добре. Надявам се да успявам. При толкова успех до сега, пожелаваме напред, на къде повече? Предстои нов проект. На 24 март е премиерата на 80 години Битлз. 80 години Битлз, 250 години Бетовен. Така сме нарекли проект. Аранжименти на най-великите 18 песни на Битлз. Отново за симфоничен оркестър, рок група, джаз формация София. Благодаря ви за гостуването в нашето предаване. И ние благодарим. Удоволствие беше за нас. Остава да видите истинската апология на Сократ на Симеон Пиронков през погледа на Симеон Пиронков син, Макс Брух и приносът му към световната музикална съкровищница. Последно отброяване за музикално събитие на месец януари в класацията на вечната музика. Калина Байрактарова ще ни разкаже кой композитор и диригент е бил стипендиант на Фондация Моцарт. Навършват 100 години от смъртта на Макс Кристиан Брух, немски композитор и диригент от епохата на късния романтизъм. Неговото творчество е било популярно и признато по целия свят още при живе. Произведенията му са се издавали непосредствено след премиерите им, немалък тираж за своето време. Автор е на повече от 200 произведения. Роден е в Кьолн, в семейство на католици, на 6 януари 1838 година. На 11 годишна възраст изнася първите си концерти, в които включва и свои творби.
На 14 години пише и първата си симфония. Тя е изпълнена в Кьолн и високо оценена. Брух получава Моцартова награда и стипендия за продължаване на образованието си. Учи композиция в Лайпциг при Фердинанд Химер и пиано при най-добрия изпълнител на Моцарт по това време Карл Райнеке. През 1858 година до 61 е учител по музика в родния си град. След това предприема голямо концертно турне, посещавайки големите немски градове и Виена. В периода 1862-64 година Брух написва операта Лорелай, донесла на композитора голям успех. По-късно работи в Кобленц като музикален директор и концертмайстор в Зондерхаузен. От 1878 година последователно е ръководител на певческото общество в Берлин и диригент на филхармоничното общество в Ливърпул. А от 1883 година е диригент и на оркестрово общество в Бреслау, днес Вроцлав, Полша. След 1891 година е професор по композиция в Берлинската академия на изкуствата. Обучавал е Уторино Респиги, Оскар Штраус и други талантливи музиканти на своето време. През 1894 година, заедно с Чайковски, Сен-Санс и Грик, получава почетното звание доктор на Кембриджския университет. Музикалният език на Макс Брух е емоционално лирически. Изключителен мелодик, майстор-оркестратор. Макс Брух е един от най-ярките композитори от втората половина на 19 век. Написал е три симфонии, три концерта за цигулка и оркестър, фантазия и адажио апасионато за цигулка и оркестър, трио, два квартета, Аве Мария за виолончело и оркестър и множество вокални произведения, оратории и много други. Най-популярното му произведение е цигулковия концерт сол минор, номер 1. Впечатлени от творческия гений на Макс Брух, световно известните цигулари Йозеф Йоахим и Пабло де Сарасате включват в репертуара си цигулковите произведения на Брух. Първият концерт е посветен на Йозеф Йоахим, който го изпълнява на 7 януари 1868 година в Бремен, а през 1872 испанският виртуоз Сарасате го изпълнява под съпровода на Нью-Йоркската филхармония в Америка. Макс Брух бележи новаторски почерк на късния немски романтизъм. Значи си имаме втори на 11 със салата. Само на 11. Момент да се намеря аз. Да. Айде. Окей. При това пие ми доставихте удоволствие. Отивайки си с паркани и фанфари. За мен е важно програмата да е съдържателна, да казва нещо, да е актуална. Да има по някакъв начин нещо свързано със съвремието. И смятам, че тази програма отговаря, има тези критерии, отговаря на тези критерии. За мен просто е важно да фокусирам върху за мен важни, силни, знакови български произведения, които също на времето имаха своето твърдо място в репертуара и на Софийската филхармония, но не само на нея.
И щяха да се съберват около мене. Щяха да поплатят. Може малко пак. Съсвен е почва. Е, ти го почваш. Те щяха, а ако мисли го като... Те щяха да се съберат. Щяха да... Те щяха да се съберат около мене. Щяха да поплатят тръжна глави. Опитвам се така да спомня на публиката. Тя е вече много по-млада. За Симеон Пиронков, композитора, който тя познава със сигурност, може би без да обръща много внимание от филмите, които перманентно текат по българската телевизия с негова музика. Но така, в днешно време малко се позабравя всъщност фокуса и центъра на неговото творчество. И това е една от най-важните му творби за бас, баритон, струнен оркестър, 13 струни и голям състав с ударни, което има възможност да събере една, да фокусира една много необикновена звучност, една изключително остра, драстична на моменти директност на изказа, контрастност. И в този аспект много се радвам, че имаме този великолепен солист наш в този концерт, Иво Йорданов, който е вторият изпълнител практически на това произведение. То до сега беше свирено и спято винаги от Павел Герджиков, който беше така, почти можеше да се каже, че има запазено право над това произведение. Не крещете и не се ядосвайте, граждани! Запазете достоинството си! Я виж какъв се е разхубавил след смъртта. Затвориха се лисичите му очи и станяха дебелите му устни. Удължи се с плеснатия му нос. Станал е просто красив. Той направи големи добрини на държавата. Затова не видя хаир, живя и умря на Рогоцка. Може да е глупак, но не и мошенник. Има една фраза, която е, всъщност, тя е изговорена, даже не е изпята, която гласи лъжата, безчестието и коварството. Ето духът на вашата държава. Фраза, която е казана много директно преди хиляди години, колко вече, 2500 години, може би. Но смятам, че цялата тематика на това нещо е актуално винаги била. Без значение в рамките на кое общество, в рамките на какъв политически климат или в какви политически, социално-политически условия. Това е такъв един много актуален текст, който винаги действа много директно на публиката. Остават само няколко часа, в които вие можете да гласувате за концерт или спектакъл през месец януари за музикално събитие на годината Вечната музика. Подкрепете своя фаворит в двете категории – класика и джаз. Ето кои са нашите номинации. Празничен новогодишен концерт с диригент Емил Табаков, Лия Петрова – цигулка и Михаил Петров – виолончело. Концерт на радиосимфониците с диригент Марк Кадин и пианиста Лукас Генюшес. Премиерният спектакъл «Цигулар на покрива» на Държавния музикален и балетен център София. Режисьор Небойша Брадич, Сърбия, диригент Юри Дамянов. Концертът на Михаил Йосифов квартет от проекта Hottest Just in Town. Brand New Heavies с проекта си The Funk is Back. И проекта на Марио Станчев Monk and More с участието на Димитър Каренфилов и Христо Йоцов. Бъдете активни и гласувайте на сайта на БНТ. Ако вече сте посетили музикално събитие, което ви е направило впечатление, можете да го предложите за събитие на месец февруари. За да предложите вашия фаворит, ни пишете на вечнатамузика@bnt.bg. Аз съм Марио Николов, а вие бяхте с Вечната музика. До следващата събота!
I don't know.